До мен е Иван Михов, капитанът на Монтана. Загубихте в днешния ден, със сигурност не сте доволни от резултата, но изглежда така, сякаш играете по-добре. Твоят коментар? Ами да, може би има накъде още да се развиваме, но с оглед резултата, това, че сме загубили, нали, не е добре. През първото по време стояхме по-затворени пред нашата врата. След началото на второто бързо получихме гол, опитахме се да излезем по-високо, но мисля, че се раздадохме на максимум, но лош резултат, продължаваме напред. Вярвам, ще се съгласиш с едно твърдение, че този гол се оказа като че ли преломният момент. Къде дойде грешката в отбрана? Ами да, може би гол ни малко ни смути в началото на второто по време. Не очаквахме толкова бързо, нали, да се развият добре нещата за Верея. Грешката е колективна, целият отбор, щом получаваме гол, не може да обвиняваме един или двама. Като цяло мачовете се печелят от целият отбор или се губят. Така или иначе, за колективна грешка в отбраната, мога да кажа. Ще те върна малко по-назад хронологично. В края на първото полувреме Петър Атанасов пропусна едно положение. Какво си казахте в съблекалната на почивката? Обсъждахте ли този момент? Ми не, просто подкрепихме го. Всеки, нали, може да изпусне такова положение. Нали, длъжен беше да отбележи, но се случва. И говорихме си как да излезем през второто полувреме, да играем пак по същия начин, но до някъде се получи, до някъде не. И резултатът е такъв, че накрая сме победени. Иван Бандаловски заяви, че сте играли на живот и смърт в днешния ден и че сте показали доста по-голяма агресия, отколкото в предишните си два двобоя. Така ли е наистина? Иван Бандаловски, не мога да коментирам неговите думи. Ние всеки матч излизаме по един и същи начин, с една нагласа. Опитаме се да играем агресивно, да си печелим двобоите, както беше днес, така как ще продължаваме напред и другите матчове и предишните матчове. Сега с нов треньор в следващия двобой ще бъдете в лицето на Атанас Атанасов. Каква ще бъде визията на Монтана? Ами ще видим, от понеделник почваме с него тренировки. Той ще ни научи, може би има свои изисквания, нови изисквания. Като цяло ние ще се опитаме да ги изпълняваме до край и дано се получават нещата. И като за финал, оптимист ли си относно оставането на Монтана в елита? Какви са шансовете на отбора наистина? Защото към момента последната позиция е тази, на която се намирате. Разликата поне от към точки е доста голяма, но вярвам, ще се съгласиш, че от към игра не е чак толкова голяма дистанцията от предишните отбори. Така е, като игра може би се доближаваме от тях. Точките са много, но ние ще се борим до край. Всеки съвлекането е на мнение, че можем да се спасим, защото има, нали, формата на първенството позволява така, има плейофи, след това евентуално бараж, така че ще се борим до край, никой в съблекалнята не се отказва и ще играем до последно. Споменавайки за съблекалнята, в миналата седмица имахте конфликт в съблекалнята, сега вече всичко потушено ли е, всичко наред ли е? Да, всичко наред, просто спорове, както загубите се натрупаха много, спорове, не се е стигало както пише навсякъде и бой, и полиция, това са глупости, всичко е точно за към момента. А какво се случи в всъщност наистина? Нищо, просто си говорихме, може би по-висок тон. Спорове между всеки в отбора, няма дали са българи, чужденци, това го няма. Просто спорове, искахме да си каже кой къде бърка, може би кой какво мисли, но със сигурност загубите дойдеха в повече и може би за това се стигна до там. Говори се за това, че има ръкопашен бой между българи и чужденци? Не, това е абсурдно. А има ли разделение между българските състезатели в Монтана и чуждестранните футболисти? Не, няма такова нещо. Благодаря ти, успех за напред. Чухте мнението на капитана на Монтана Иван Михов, който е оптимист за това, че Монтана ще остане в елита и няма и как да бъде по друг начин, все пак е капитан на този отбор. Иляна, това бе всичко от нас от Стара Загора, сега оставаме зрителите изцяло в твоите ръце.